О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? Здравейте! През изминалата седмица се навършиха 147 години от момента, в който най-великият българин или българския Христос, както го наричаше академик Тончо Жечев, се отправи към безсмъртието. За новите открития в турските архиви и дали те пренаписват познанието ни за апостола на свободата Васил Левски, ще разговаряме днес с професор Пламен Митев от Софийския университет. Здравейте! Здравейте! В края на лятото, в смисъл миналото лято, когато бяхте тук по повод рождението на Васил Левски, споменахте, разпалихте любопитството ми, че предстоят много сериозни открития от турските архиви, но не пожелахте повече да кажете. Кажете сега, какво се откри? Кой го откри и къде го откри? Тогава можех само да спомена за това откритие, но правото първи да говоря за това откритие се полага на тези, които го направиха. Това са колегите от Националния музей Васил Левски в Карлово, младия изследовател Виктор Комбов и директора на Националния музей Левски Дора Чушева направиха нужното, за да открият тези документи в турските архиви в Истанбул, да ги разчетат, дигитализират и в момента те вече са обнародвани в една малка брошурка. Като може би за вашите зрители е важно да се отбележи, че предстои добавянето на още 5-6 документа, които не бяхме успели да преведем и да включим в сегашното издание, но тези 5-6 документа вече са готови и предполагам до месец ще излезе ново издание на същата брошурка, вече е попълнена и с тези нови документи, които също са много интересни. А, и ще този произвитят... колега османист ли е? Как става? Не, той не е османист, той е историк, завършил в Пловдивския университет, но получил информация за възможностите да се намерят неизвестни документи, възползва се от тази възможност, пътува до Истанбул, поръчва документите, дигитализират ги и вече тук в България беше организирано тяхното превеждане. Да, от най-добрите наши специалисти, доцент Стефан Андреев, професор Иван Добрев, а в момента и професор Орлин Събев допълнително прави преводи на тези нови документи, които ще бъдат включени. Защо чак сега, господин професор? Защо сега се разбра за тези документи? 147 години не се ли знаеш, че има такива неща? Не, наистина нямахме информация за тези документи, защото през годините многократно са правени опити да се получат сведения за наличието на нещо неизвестно като документация, свързано с името и делото на Васил Левски. И по линия на Държавна агенция архиви, и по линия на Общобългарския комитет Васил Левски, и на Фондация Васил Левски, т.е. и правителствени институции, и неправителствени организации полагаха някакви усилия, търсиха контакти, но винаги отговор от страна на турските архиви беше няма повече неизвестни документи. Но се оказва, че в това огромно богатство на архивни материали има сведения, които могат да ни накарат да променим досегашните разкази за това, което се е случило. Не разбрах това в архивите на Турция или в някаква институция от турските архиви? В официалния архив на Османската империя в Истанбул. Какво всъщност се откри? В момента са включени в обращение вече с тази публикация 20 документа, като една част от тях, по-голямата част, са османо-турски автентични документи, които представляват различни доклади на Софийския управител Масхар Паша, на валията на Дунавския вилает до Великото визирство, отговорите на Великия визир до съответните институции, някои протоколи от заседанията на Следствената комисия в София, описи на открити оръжия при арестите,
или пък предложения за награди на заслужили офицери или пък административни чиновници във връзка с разкритията, направени след обира при Раба Конак. Имаме между тези документи и няколко български документа, например устава на БРЦК, който дори е бил преведен на османо-турски, за да могат властите да се запознаят и стънко с принципите, върху които е изградена комитетската организация. Също някои квитанции за получени средства от комитетски дейци по линия на Тетевенския комитет. Така че всъщност документите са и домашни български, но и османо-турски. И всички те са намерени в османския архив в Истанбул, което наистина е така един голям шанс от една страна, но от друга според мен е израз на упоритите усилия на колегите от Националния музей да обогатят представите за това, което се е случило през тази драматична есен на 1872. За Турция, за възможностите на турската полиция, едва ли не до сега, през този период, едва ли не се говореше с пренебрежение. Може би благодарение на нашата пропаганда след освобождението. Ние говорихме за разлагащия се труп на болния човек Турция. Колко е била безсилна полицията, каква геройка е имало в БРЦК, но така ли е била? Толкова безсилна ли е била турската полиция? Толкова загниваш труп ли е била Турцията? Оказва се по тези документи, че тази представа е много неточна. Ние знаехме, че турската полиция в духа на реформите, които се извършват в Османската империя след Кримската война, е организирана по един западноевропейски образец с помощта на западни специалисти. Прословутия Шнайдер Паша има за задача да организира една модерна за това време система на полицейска служба, която има възможности да набира на време информация, полезна както за разкриване на различни престъпления, така и за запазване на държавния ред в Османската империя. Но данните, с които разполагахме до сега, показваха спорадични опити на турската агентура да проникне в средите на емиграцията, да събере някакви предварителни сведения за бъдещи планове, за намерения, за това доколко зад определени действия на нашите хъшове стои дългата ръка на Петербург или на някои други велики сили. Да, сега... това е конюнктурно се променеше във времето. Сега новите документи показват, че всъщност имаме една много широко мащабна и ефективно действаща агентурна мрежа, която използва различни средства, включително агенти под прикритие, които получават добро възнаграждение и то месечно. И тези документи показват как удовлетворени от резултатите, получени вследствие на дейността на тази агентура, властите търсят начини за допълнително възнаграждение на тези, които са се отличили в работата си. За сериозността на така проблема, който до някъде трябва да отчитаме като всъщност свидетелство за реалните опасности, пред които се изправя апостола и как той въпреки това успява да постигне това, което прави като комитетска организация. Можем да съдим по обстоятелството, че от тези нови документи се вижда, че турските власти дори успяват да прихванат част от кореспонденцията, която се изпраща от Букурещ до Левски, при самия Левски да получи тези писма на Любен Каравелов и на Тодор Пеев. Нещо, което наистина изненадва. Добре, какво знаехме и какво се промени за устройството на този таен революционен комитет? Цялостно. За устройството на самия комитет нещо ново ние не научаваме от тези документи, но научаваме нещо ново, като доказателство, не толкова за структурата, колкото за обхвата. Дори и аз след дълги години занимания по тази тематика някак си представях в по-умален мащаб всичко това, което успява Левски да постигне благодарение и на съдействието на помощниците си Ангел Кънчев и Димитър Общи. Но сега изведнъж ние виждаме как само в няколко района Тетевенско, Етрополско, Урханийско и Софийско комитетската организация включва между 4 и 500 съмишленици, което наистина показва сериозни мащаби. Както се изразява колегата Пламен Павлов, ние тук виждаме реално една
подготвяща се въстанническа армия, която има своите структури, която има своите конкретни планове за действие, която се опитва да намери оръжие, която се готви за всенародното въстание. Интересното е, че повечето от тези хора са млади, образовани, което показва и социалния състав на комитетската организация. Ние знаехме, че Левски успява да привлече и богати, и бедни, и образовани, и неграмотни, и селени, и търговци, и занаечи, и предприемачи, но сега по данните на турския шпионаж в докладите на Маскарпаша и на Дунавския валия, ние виждаме, че наистина става дума за много влиятелни, заможни, образовани хора, някои от които заемат и ключови позиции в местната власт, т.е. местни първенци. И всичко това стресира турските власти, как само в рамките на няколко месеца пред техните очи всъщност се е изградила една мощна комитетска, така, конспиративна структура. Добре, вие казвате, че все пак контрола имало, те са ги държали под контрол по някакъв начин, били са осведомени турците какво се случва до някъде, но какво вдига градуса на напрежение, какво ги кара да реагират? Арабаконашкия проход, това, което прави Димитър, общи ли? Това ли е Рубикона? Да, до някъде това е Рубикона, но аз по-скоро съм склонен да очертавам нещата, че протичат процесите в две паралелни така посоки. От една страна, това, което е постигнато с усилията на Ловешкия каймакамен още през септември месец, т.е. преди обира, ние виждаме как в един доклад на валията до Великото визирство са посочени имената на почти всички членове на Ловешкия централен комитет, ръководителите на комитетските структури в Урханийско, Тетевенско, Етрополско, Плевенско, очертана е ролята на Васил Левски, показано е какво замисля комитетската организация, как се събират пари с различни средства за закупуване на оръжие, как се очаква това оръжие да се прехвърли нелегално от Влашко в българските земи и се предписва конкретно какво трябва да се направи, за да се предотврати по-нататъчното действие от страна на комитетската организация. И всичко това тече като информация от валията на Дунавския вилет към Великото визирство. Междувременно, малко по-късно след този доклад, Димитър Общи извършва обира при Арабаконак и Масхар Паша, като управител на Софийския Санджак, се чувства длъжен да издири извършителите, защото това е едно петно върху неговата кариера, върху неговото бъдеще като голям така чиновник в рамките на османската вилетска администрация. И той, без да знае за тези разкрития, които вече Великото визирство и Дунавския валия имат представа за цялата комитетска организация, почва да извършва нужните издирвателски действия, за да издири, да открие извършителите на обира. И когато започва да ги излавя един по един, първо етатите, а след това и самите участници в четата, която е организирана от Димитър Общи, изведнъж пред него блясва тази истина за това, че обира не е извършен от някакви престъпници, от някакви авантюристи, а от името на една организация, която иска с тези пари да купи оръжие, за да свали султанската власт от българските земи. И това всъщност за него е пълна изненада. И тогава вече тази информация, която той е събрал и подава към Великото визирство и към валията, започва да кореспондира с информация, която вече Великото визирство има от към Ловеч. Пъзела се подрежда. Пъзела се подрежда. И тогава, според мен, Великото визирство взима това решение да състави една извънредна комисия, която ще изпрати вече в София, която ще се заеме с окончателното завършване на следствието и изработването на предложенията за съответните наказания на арестуваните комитетски дейци. Междувременно се случва и още нещо, което не е маловажно за и за самата империя, и за това, което засяга нашата комитетска организация. В Цариград Митхат Паша, който е бил велик визир до този момент, на 19 октомври е сменен. И новият велик визир всъщност е изправен пред предизвикателството да вземе конкретни решения за нещо, за което той няма никаква информация. И това според мен обяснява защо в един момент Великото визирство предпочита да прикрие реалните мащаби на това комитетско дело, което изведнъж се разкрива пред нея, и да сведе всичко до един малък процес, засягащ само тези вече арестувани около 60 души комитетски дейци. И следва масовото издирване вече на Левски като главен водач на комитетска дейци. Образа на Димитър Общи. Какво ново научаваме? Юда ли е Димитър Общи?
Аз бих се предпазил от такива крайни оценки, защото... Заради тезата, че той е нещо като предател, нали? До сега всички ние твърдяхме, че главният виновник за масовите разкрития, извършени от турските власти, е Димитър Общи, който веднага след залавянето си прави пълни признания. Да. Включително дава информации за състава на Ловешкия комитет и потвърждава ролята на Васил Левски. Преди Димитър Общи, образа на Васил Левски, разбира се, се очертава пред турските власти благодарение на свидетелствата на тетевенския даскал Иван Лилов. Но Димитър Общи потвърждава всичко това, което до момента Масхар Паша не знае. Докато великият визир и дунавския валия си го знаят още от септември, преди обира да е свършил. Така че в досегашния разказ Димитър Общи беше юдът. Но новите документи ни карат малко да преосмислим тези крайни оценки в такъв смисъл, че след като властите знаят и преди Димитър Общи за всичко това, което той ще им каже, трябва ли наистина да обвиняваме Димитър Общи, че е главният предател? И второ, което за мен беше също изненада, тези нови документи показват, че Димитър Общи прави опит да се самоубие веднага след залавянето му, което до някъде го оправдава в такъв смисъл. Как е установено това, чрез какъв документ? В един от докладите на Масхар Паша до Дунавския валия е отбелязано, че веднага след залавянето той прави опит да се самоубие, като дори се обяснява този опит, че му е внушен от арестуваните вече ръководители на Тетевенския революционен комитет. Което означава, че той все пак се опитва да изпълни дадената клетва, че ако бъде заловен, няма да направи признание, няма по никакъв начин да съдейства на властите за разкриване на делото. Сега, неуспешният опит за самоубийство, направените преди него вече признания от всички комитетски дейци и факта, че Великото визирство и Дунавския валия знае всичко за комитетската организация и за Левски, вероятно имат своето така влияние върху психическото състояние на Димитър Общи, за да може той да направи тези признания, които прави в разпитите. Още първия му разпит на 27 октомври той прави пълни признания. Казвам това не за да го оправдая в никакъв случай, но очевидно е, че не трябва да подхождаме в оценките с бяло и черно. Трябва да се опитаме да преосмислим по какъв начин са получени тези признания. Ако четем самите протоколи, излиза, че още при първия въпрос зададен на арестуваните комитетски дейци, те почват да правят пълни признания. А забравяме, че имаме едни спомени от същите тези оцелели след освобождението заточеници, които връщайки се в българско, в свободна България, разказват на какво са били подложени по време на разпитите. Става дума за наистина едни варварски мъчения, изтезания, в резултат на които те всъщност не издържат и започват да признават един по един, малко по малко да подават информация, която вече се събрана, както вие казахте, да, оформя цялата мозайка. Пъзела се... Добре, друг момент. До сега се твърдеше, че Левски е осъден, получил смъртната си присъда заради убийството на детето на... Слугата на Денчо Халачи в Ловеч. Оказва се, че не е така. Оказва се, че той получава своята присъда всъщност като организатор на конспирация. Това се твърдеше от хора, които не познаваха документите. Историците, които познаваха добре документалните свидетелства, знаеха по така достатъчно убедителен начин, че смъртната присъда на Васил Левски и на Димитър Общи се дължи не на някакви криминални престъпления, включително и на убийството на слугата на Денчо Халача в конкретния случай за Левски, а заради тяхната конкретна дейност по подготовка на бунт срещу властта. Наказателният закон на Османската империя в това отношение е категоричен и между другото наскоро беше издадена една много добра книга на доцент Златарева, която е известен наш конституционен съдия и тя по един много професионален начин аргументира всички тези компоненти на присъдата, които категорично показват, че Левски и Димитър Общи са осъдени за тяхната революционна дейност, за подготовката на всенародно въстание, което има за цел да промени политическия режим в българските земи. Вие обикаляте доста в последно време по студията. Гледаме за съжаление. Да, не за радост, за наша радост, поне за моя. Добре, мислите ли, че този интерес ще стихне?
към новите открития, към новото, което допринася към образа на Левски. И друг път мисля, че съм коментирал пред вас. Мислите ли, че е кампанийно? Точно това щях да кажа, че и друг път сме го коментирали. За съжаление, нашата национална историческа памет като че ли е така податлива на кампаниите, когато се навършва някаква годишнина, около датата на раждането и около датата на гибелта на апостола се сещаме за него и през останалото време си мълчим, забравяме много бързо за него. Разбира се, новите документи няма да дадат мира на професионалната ни гилдия. Изследователите, които се занимават с тази тематика, те първо ще имат много работа, дори само с тези документи, които вече са обнародвани. Защото всеки един ред, а и между редовете, информацията трябва да се прочете много внимателно, критично да се осмисли, да се съпостави с други свидетелства и тогава да направим вече някакви по-ясни, конкретни изводи, които може би ще ни накарат и да пренапишем целия разказ за това, което се е случило. Но ще ми се, ние българите, които твърдим, че носим частица от Левски в себе си, всеки един от нас, да се сещаме да тази частица не само два пъти в годината, а всеки един ден, Боже. Тоест Левски да не бъде протоколен. Да, да, защото за съжаление е така. Да, добре. Мислите ли, че познавате целият пъзел, отново ще използвам думата, около Левски? Нареди ли се всичко? За мен не. Какво, за мен все още има много бели полета, все още има, а и това, което знаем, те първо трябва да се преосмисля по друг начин. Аз и друг път съм го казвал пред вас, че ние за дълъг период от живота на Левски нямаме реална информация. Период? Еми, целият период на неговата конспиративна дейност. За месеци наред ние не знаем какво всъщност прави, къде се намира той. Ние знаем, че е някъде в Тракия, някъде в Българско, но в кои селища, при кого, с кого се среща, какво говори, какво прави, ние това не го знаем. Опитваме се да реконструираме нещата по някакви спомени, по малкото документи, които са ни оставени като наследство от самия Левски или пък от негови съмишленици, които оставят някаква документална следа. Но това е много малко. Това са отделни штрихи, които те първа могат да запълват голямата панорама за дейността на Левски. Така че за мен още има много, което трябва да търсим, за да изучим всичко това, което историята ще съхрани като спомен за делата на Левски. Добре, при тези нови разкрития променя ли се хипотезата за Левски, за предателството на Левски? За поп Кръстю, което може би също идва от Вазов, Захари Стоянов и Каравелов. И Захари Стоянов, и Стоян Заимов имат много важна роля в изграждането на така наречения национален романтичен разказ за това, което се е случило преди освобождението. Документите понякога оборват тези мантри, които ние повтаряме благодарение на перото на Захари Стоянов и на Стоян Заимов. Що се отнася до конкретното предателство, аз не бих посмял на този етап да посочвам конкретно име, защото тепърва ще трябва да проследим пътя на тези писма, например, от Каравелов до Левски. Трябва да видим къде всъщност е пробойната и дали всъщност има пробойна между куриерите или турските власти по друг начин са се здобили с тези писма, които те всъщност получават преди Левски да ги е получил. Но мен ми се иска да е това обяснението, защото някак си ми е трудно да си представя, че някой от най-близките съратници на Левски, които изпълняват куриерски функции, ще бъде набеден като предател. Но факт е, и тези документи го показват, че турските власти разполагат с тези писма преди Левски да ги е получил, превеждат си ги, предоставят ги на вниманието на великия визир и той знае всъщност какво е възложено на Левски да прави от тук нататък, което е страшно, като така опит да си го обясним по нормален начин. Така че, за мен, дай Боже да продължат успешните усилия да намерим нови документи, които да ни позволят много по-категорично да вземем позиция кой е предателя. А че има предател, това никой повече не може да ме опровергае, поне мен, като мнение, като позиция. Точно. Вие, може би, сте един от хората в България, които най-дълбоко познават Левски. Харизматичен ли е то още за вас или е вече човек? Едното не противоречи на другото.
За мен той е харизматичен човек. Той притежава много човешки качества и е добре да говорим за Левски като реално съществуваш, жив човек, не като някаква икона, не като някакъв светец, който е изчистен от тези човешки грешки дори, които понякога всеки един от нас прави. Но това не пречи на неговата харизма. За мен неговата харизма е нетленна и тя ще бъде още по-силна в наше време, защото онова, което ни липсва, е да видим реализацията на идеите на Левски. На мен това ми липсва. Как мислите, наистина ли е народен Христос Левски или е протоколен герой? Кондиция си неквано на условие, без което не може, трябва да има такъв, просто по протокол. Нужен ли е Левски? Всеки народ има своите национални герои и обикновено към тези национални герои винаги се подхожда с някаква патетика, с някаква романтизъм. Ние имаме нужда от своите национални герои, но според мен крайно време е да приемем Левски не като такава личност, която може, нали, да привлича вниманието на политиците, за да го употребяват по своя си начин. Народът има нужда от своя Левски днес, защото такъв герой ни липсва измежду днешния политически елит. Има нужда или е така, или го възприема така? Ами той го възприема и има нужда, защото оценява тези негови лични качества, оценява това идейно кредо, което той ни е завещал и което ние, за съжаление, все още не можем да реализираме. Затова, знаеки кой е Левски, той се опитва да намери неговия продължител, неговия днешен образ, но за съжаление като че не го откриваме. В края на нашия разговор, мислите ли, че сме в началото на края на премахването точно на тази романтична визия, която е създадена от пропагандата веднага след освобождението? Пак ще кажа Вазов, Захари Стоянов, Заимов, Каравелов. Започва да се пренареждат нещата. Имаме нова визия, като че ли, благодарение и на тези документи, които откриваме за тези времена. Моята позиция е, че в професионалната ни гилдия отдавна този романтизъм вече е изместен от прагматичното осмислене на документалните свидетелства. Тоест, науката няма нужда от тази национална романтика, която в публичното пространство непрекъснато се реанимира. В този смисъл, края, за който вие говорите, по-скоро се отнася до онези така публицисти, които се опитват периодично да представят в розови цветове нашата национална история. Докато ние, професионалните историци, отдавна сме се оттърсили от тази романтика и се опитваме да представим нещата такива, каквито те са се случили. Всеки от нас носи своята субективна оценка, своите пристрастия. Няма как да се оттърсим от тях. Но обективният прочит, според мен, за много от събитията отдавна е направен. За съжаление, в казуса с Левски не е така. Добре, какъв трябва да е Левски? Какъв трябва да бъде в мисленето на българина, сегашния българин? Трябва ли да бъде по-жизнен, по-органичен, такъв какъвто го показва историята, историческите в момента архиви? Или да остане малко от този романтизъм на Вазов и на Захари Стоянов? Съвсем в края на нашия разговор. Какъв е необходим Левски? Може би по-малко от всичко, защото съчетавайки и елементите на романтизъм и елементите на обективен прочит на това, което знаем за Левски, образа на Левски придобива тези измерения, които той има в нашата национална памет. Аз не мога да си представя някой представител на новото поколение българи, малките българчета, как могат да говорят за Левски на езика на големите историци. За тях е нужно повече романтика, за тях е нужно онова излъчване на Левски като героя, готов да отдаде живота си в името на националната свобода. Докато вече за по-възрастните българи трябва да говорим с езика на науката, т.е. да погледне малко по-обективно върху това, което Левски е оставил. Благодаря ви много за този разговор. Това беше всичко от мен, Силвия Сиракова-Гвозден, за днес. Останете с програмата на Военния телевизионен канал и лека вечер!